Здравейте отново. Сега това кратко, много кратко видеице го правя, за да видите цената на горивата. Днеска Георгиев ден, 6 май 2022 година. Бензин 1,85, дизел 1,94. Бензин 1,85, дизелът 1,95. На минимална заплата 1800. Или 10,50 на час. Тъй да се каже. Къде е Киро на кирията? До кога призив към всички български политици? Хора, осъзнайте се, събудете се. Не може на 350 лева пенсия и на 750 лева минимална заплата бензина да е 3 лева. На минимална заплата 1800, тук бензина е 1,80. И детските са 150. За всеко едно на тебе няма значение родителът богат ли е, беден ли е, среден ли е, какъв е. Щом е тук детето, ходи на училище и ти се грижи за него. 150.